Пишете, аз ще ви отговоря. Продължаваме с тази тема за персонала. Тази тема е много, как кажа, тя е много чувствителна. Защото като цяло въобще нивото на персонала не е кой знае колко добро. А през слабия сезон това става много явно и много, нали, както казах в началото, през силния сезон тази слаба ефективност, тя в някакъв начин се маскира от това, че има много хора. Но през слабия сезон тя става много явна. Като вижте, аз далеч съм от идеята да обвинявам за това, нали, самия персонал. Преди всичко обвинявам собственици, т.е. в някакъв смисъл обвинявам вас. Защото хората работят така, каквито условия им създадете. И ако те работят слабо и неефективно, това преди всичко е, нали, ваша вина. Сега, не се обиждайте, просто това опит ви го казвам. Значи, какви са основните проблеми с персонала? Първо, нали, казах, това е слабата ефективност. Слабата ефективност на персонала, най-добрият начин да го решите е да подготвите скриптове за продажби и регламенти. Тоест, за тези, които може би не са наясно с терминологията, скрипт за продажби е сценарий за поведение и за това какво да казва на клиента при продажбата. А регламентите включват и различни други процедури, различни други действия, които се извършват, освен самите продажби. Например, подготовка на търговската зала или подготовка на някакви документи преди телефонните обаждания или преди някаква среща. Събирането на документи, отчитането и така нататък. Тези неща горещо ви препоръчам. Аз знам, че някои от вас директно участват в продажбите, т.е. директно продават в вашите магазини. Това не е добре. Това не е добре и горещо ви препоръчам да помислите за това да наемате хора, а вие вече да се грижите за стратегическото развитие. Знам, че не всички могат да си го позволят, но тези, които имат продавачи, горещо ви препоръчам да се замислите за тяхната ефективност, защото януари и февруари това ще лъсне много силно. Опитайте се поне по-малко, едно по едно да внедрявате нещата. Например, 99% от фирмите има един голям проблем, който почти никъде не съм го виждал така добре да е решен, е предлагането на допълнителни продукти. Тоест, аз идвам, купувам нещо от вас, вие ми го давате, доволни, че съм купил нещо и това е. Нищо друго не се предлага. Купувам, грубо казвам, пример, наскоро купих риза, никой нищо не предлага, нито шалче, нито костюм, нито сако, нищо. Нищо. И това е един от най-големите проблеми. Съответно, ако почнете от това хем пари ще донесе, защото допълнителните продажби носят пари, хем това ще започне от някъде самите скриптове. Сега, има друг проблем, който е характерен за слабия сезон. Какъв е той? Че обикновено през слабия сезон има по-малко работа. И персонал свиква с, нали, по-мързеливия начин за работа. Съответно, когато дойде по-силен сезон, те по инерция са още така в мързеливията фаза и част от силния сезон минава в това те да навлезнат в нормално състояние. Не знам, предполагам само, че аз понеже имам такъв интересен опит, аз съм работил на строеж като общ работник. И това е много интересен опит за мен. Аз бях млад, тък му завърших училището. И аз тогава не го разбирах, сега го разбирам много добре. Значи в момента, в който ние направим нещо голямо, например, идва камион с тухли и ние го разтоварваме. След като го разтоварям и видимо няма друга работа, идва този управител на обект и казва: момчета, сега тази, примерно, купчинка тухли, купчинка дърва, няма значение, преместете ги там. Ние не виждаме никаква логика, но почваме да ги местиме. Минава местим я, след това обикновено до другите задачки, така. И в следващия момент, който няма някаква работа, идва началника: момчета, сега тая купчинка тук преместете. И ние много се дразним и викаме: добре, защо така? Той само ни кара да месим някакви глупости, вместо ние да се починеме. Сега, след много години, аз започвам да го разбирам, че това е правилно. Тоест, персонала трябва да бъде постоянно зает. Тоест, постоянно трябва да е активно зает. И по този начин той няма да свикне с мързеливата фаза, мързеливия начин на работа. Това е много важно.
естествено при вас няма да има тухли за преместване, но някаква активност постоянно трябва, т.е. трябва да се опитате така да организирате работа, че те постоянно да бъдат заети. Не да стоят зад щанда и да скучаят. А, например, един така доста интересен начин е давате им някакви листовки и те да ходят да ги раздават. Това е добре. Или да участват в подреждането, или нещо друго. Постоянно трябва да са заети. Горе ще препоръчам, нали, да не ги оставяте да мързлуват и да борят мухите. Защото това, ако целият слабия сезон така го изкарат, те и част от силния сезон така ще го изкарат, което са директни загуби за бизнеса. Естествено, нали, всичко това, и скриптовете, и регламентите, и тази постоянно заетост трябва да бъде регулирана с някаква система за мотивация. Тоест, силно се надявам, че всички ваши служители, търговския персонал, заплатите зависят от резултатите. Ако не е така, първото нещо, което трябва да направите е да промените това нещо. Фиксираното заплащане и убиец на мотивация. Ако аз всеки месец взимам моите там 6, 7, 800 лева, колкото плащате, без значение колко съм продал, мислите ли, че аз ще се старая да продавам? Няма да се старая. Всички сме, по натура сме мързеливи хора. Затова изключително важно заплащането на търговския персонал да зависи по някакъв начин от резултатите. Това е много важно. И не само от резултатите, нали, за самите продажби, но от това доколко спазват регламентите и така нататък. Помислете много внимателно за това нещо. Така. И да, това е, че трябва да бъдат постоянно заети. Реално погледнато, едно така достатъчно адекватно внедряване на някакви начални скриптове за продажби, заедно с така адекватна мотивация, може доста да повиши хем вашите продажби, хем ефективността на персонала ще бъде друг, защото човек, клиент, който влиза за нещо, той ще остави повече пари. И ако това е направено системно, вашия бизнес, през слабия сезон, който и така имате по-малко клиенти, ще изтискате повече пари от всеки клиент. Така, ами като цяло, това е от мен.